Майко Даринчева, Сете мама, Шагашин, Дасамаха, Тополов, Николай Василев. Няма да изгряваш имена, че сте прецизна на имитация. Кажи ми за какво искаш да се гласуват, за каква промяна? Вие много добре знаете. Няма. Ама какво да ти каже? Не съм заботани. Сокол 30 ножите. Таш трети. Краката ми виж ко става. И щото лавката ми, гаража ми, заведенията на подсобственик ми, що всички знаят. И имаш играви продати. За каква промяна искаш да се гласува? Седе. Абе как седне? Спи се и кажи да се жена. Искам да се гласува на чисти улици. Чисти улици, пикнете печи, избросва здраве. Чакай! 12 милиарда реала виж нашата такова. А те отзад го отвървит. Ошпетки не го става, копая не го, взима първа проститутката, партамент това на. Никой ни гледи. Човек ето Козунов, Мехмет Асан Октар, другите всички по-клуб. И що и с мене? Яша Исмаек Ахмедов трябва. Него забута Асана жената му е реги. Колко деца и внуци имаш ти? И аз 6 момче на момичи. Кой ги храни? Кой ги храни? Мамо ми, аз и Тодор Живков мет. Твоята търговия? Моята... Чакай! Кой е Тодор Живков? Най-малко ми е син Георги Тошко, това Тошкото. Най-малко ми е син всички знаете. Че ти комунистка ли си? Той не е малък на 31 набор. Защо го кръси Тодор Живков? Какво му дали името? Зима не е зима обедата. Всички с български имена, не до турна душетката. Какво работи Тодор Живков? Пан над трети етаж пенсионер.